Хайде сега и кажи, мамо, бая. Мамо, имам бая. Къде бе? Идва и ми вика, да пранкнем, мама. Какво направихме на мама? А? Евицата толкова много си харесва пръхсмокачката, че си е сложила кашоната като такова. Сложила си е кашона като интериорно решение, като декорация тук на хола. Се е доспало. Я се скри зад пердетата. Ето вече не се виждаш, спокойно. Аз не те виждам. Доспал му се е на някой. Много сериозно. Да, вече се виждаш. Браво. Ай, мама ти налява. Бе, ще ми подадеш ли тази витаминката? Витаминката. Тати, ай ми подай витаминката. Не, аз си бях затворил. Вау! За първи път да си я затворил. Готов ли си? 3, 2, 1, скача! Къде ще ходим? Решихме с майка ти да ходим на планина. Так. Ама тръгваме ли направо? Ау! Кажи как решихме изведнъж и тръгваме направо. Право, неправо! 56. Вчера оня ден го видяхме с колелетата, ама то няма колелета. Да, но явно води тук до гората. Море. До хотел море. И ресторант в будилницата. Ох. Арти ще се спал, покажи Арти ще как се спал. Малко се почива той. Че не е спал след обеда. Сега ще спи. Пусни на гетчета сега тук само. Няма спада. Няма басейн. Гледайте, колко много коли има. Софиянците са решили. Но то вижте, че ние решихме. Да. За какво стана въпрос, но колите са страшно много нагоре. И гледай на колко нагоре продължават. А, знаеш, са ни много подминахме. Зумни на там. Да се види колко надалече. Ето как е спрял. Даже се чувствам адски тъп в момента, че сме с колата тук по тази пътека. И не знам защо... Спрем по-долу. Може да спрем по-долу, но тук е какво ходене, представи се, че по това кълдър. Но се чувствам тъпо, със сигурност. Защото минават хора и ние сме тъпите с колата. Сещаш се? Той има много коли, Ние тук спираме, а то не знам колко време ще ходим нагоре. Добре да се обратна и да видя, да съм сигурен къде трябва да спра. Защото ако ние бяхме така между колите да ходим и всичките другите с колите щяхме много да ги хейтваме. Да се сещаш? Със сигурност, да. За това сега ще съм това. Покажи нататък. Това са големи камъни. Гори. Чакай, че спрях, кажи. И е тук, сега вече тук трябва да е края на лифта. Да, тук е края на лифта. Е, тук има нещо. Обръщаш на това место. Сега... Хей, пристигнахме в планината. Пристигнахме в планината. Наспал ли си? Да. Айде. Давай. Кушка. Виж планината. Виждаш ли там горе планината? Не вижте. Знаеш се? Мама.
Едно. Хайде, върви го подари на мама. Мама, златенце. Хайде, върви го подари на мама. Мами, златенце. Заповядай. Оле, обичам те, ма, много благодаря. Какво нямаш? Цветенце? Иди си вземи друго, нали? Видя къде си. Ето шапката да сложиш. Моите хора. И чудесно изглеждат. Тати, виж какво красиво куче. Няма куче, и красиво куче. Чакай скачи. Айде, скачи. Виж колко е красиво. Палко има. Какво има? Ако Ако има там, да. Да, мамо. мириш го. Да, мириш. А това не е ако. Ай, Да, искате ли на априлци такава къщичка да си направим за нас? да, искам. Нали? Искаме. Искаме. Тя е елементарна ми изглежда. Запробвано. Нема света за време. Не знам. Някакво за спускане, не? Какво е това? Нещо за спускане. Забранено е за спускане с шиина. Да. Много странно. Искаш какво? Да пише. Да пишеш в гората искаш. Не. Да рисувам тук. А, да пишеш на табелата. Да. Абе, няма да можеш сега да ти кажа. Хората вече са си написали каквото искат да кажат на тази табела, че може да се обядва тук. А ти сега искаш да го изтриш и да им пишеш. Обаче ще ти вземе... Тебешири. Тебешири ще ти вземе и ще те пуснем да пишеш. Чули? Айде, после минаме от тук. Айде, лахо им да видим нататък още какво е. Гледай каква хубаво бараклище. Къде? Ето го, виж колко хубаво параклище. И виж после зад него каква гледка има. Ела, оп. Гледай каква гледка има. Ехе. Видя ли каква гледка има там? А? Морето. Абе, не е морето, бе, тати. Какво е? Ами, това е земята, това е София и околните и поля. И въобще всякакви други градчета, квартали на София се виждат от тук. И всякакви други. Ти искаш и морето да се види? Ми не се вижда от тук. Той е, там е, някъде много надалечина, там е, морето. Искам двете. Цветенце искаш? Айде, да търсим цветенце. Видя ли? Само внимай да не паднеш, дай си една ръчичка се протегни и си вземи цветенце. Оп, браво. Готов ли си? Къде тръгваш? Меч туриста, чакай. Бързо повече утре да време. Тук там си мина. Тате, къде е? Морето? Там е морето. Виждаш ли го? Къде е то? Там доле. Я ела, че забелязах нещо, което ще ти хареса. Да ти покажа. Там. Там виж горе какво лети. Видя ли? Какво? Видя ли го дете лети? Чурет. Спри се. Виждаш ли го там дете лети? Добре. Това е... Ето, елата е безумна, колкото мога повече. Парашут е, да? Парапланинг, според мен се казва този спорт, ама не съм много сигурен. И ти искаш да летиш? Да. Добре, като пораснеш ще летиш. Сега, тати, може да ме
Мама и тати могат да летат, защото са по-расни. Не може. И ти можеш, викаш, Да. да летиш. Да, може. И ти още не си летял с самолет. Ти си летял резултата. Аз съм летял с самолет много пъти. Аз не. Ти още не си летял с самолет. Иска се вече. Какво? Иска се вече. Да. Иска. Ако искаш, може скоро да ти организираме да с самолет да летиш. Искаш ли? Искам да купя самолет. Искаш направо да ти купа самолет? Да. Какъв? Някакъв по-малък. По-голям. По-голям? Да. За много хора да бъде. Да, си аз искам. Да си прекарваш цялата детска градина някъде. Ей, сладурче. Лифта бързо. Виж. Какво? Виж хората е там по лифта. Аз искам така. И ти искаш така? Ела да видим. Хайде. Искам го. Айде, ходим нагоре. Виж колко е зума максималния. Тата, къде? Къде тръгва? Е, това е милия. Тати, хайде. Хайде. Хайде да видим дали се вижда нашия бог, бе. Ето това са дубайските. Това е метро. Ето това е метро. Дубайските сгради са. Я да ви видя. Помахайте ми. Помахай на хората в лифта, тате. Ето ги там, горе. Помахай. Помахай нагоре на хората в лифта. Взема раницата, взимаме веднага. Какво се искаш ти? Боб. Не издължително. Боб и кебабчета. По едната. Наденица. Боб с наденица. Класика. Че вчера не отидохме до село Житница. Житница. За какво беше? Наденицата в Боба. Събитие. Какво? Събитието какво беше? Наденицата в Боба, не? Да, събор на наденицата, на Боба с наденицата. Да. Балан видях, че е отишъл. Аз като цял от него го видях и казах, що не отивам и си мислех, че е на 40 минути. Ама защото той каза, че е много близо до Пловдив и аз сметнах набързо Пловдив, София. 2 часа. Абе как 2 часа? София. И си каза, то много близко. Ама... Ей, като морето 3 часа и половина. Реших, че е много близко, защото съм ходил много пъти до Пловдив с Йордан и знам, че е въпрос на час. И си го представих, че то не е баш в Пловдив, а е някъде близо до Пловдив. И си го представих, че не е в другата посока след Пловдив, а между София и Пловдив. И затова го оцених на 40 минути. И после ивицата, като провери къде е в действително село Житница, се оказа, че е на час и 40 минути аз бях само такова, не е някой. И какво правихме? Вчера ходихме до Витушка. А днеска е неделен ден. Ивицата вкъщи се беше развихрила и чистеше. Имаме още какво да правим. Имаме гардеробната, трябва да оправяме.
Пералните май са пуснати. Всичко е оправено. Кое? Какво стана? Сърдит. Събота неделя много различкваме яденето на Арти. А после 5 дена... 5 дена в детската градина е режим. Режим. Е строен. Да видим мама къде е отишла. Я? Въздуха е страхотен. Семейна снимка. Тати яде една усмивка. Умореното детенце. Мама ти да не спим къде е. Сега искаш ли да тапкаш кебапчета? А? Айде. Пуканки искаш? Ай пак пуканки. Ама не искаш ли да си направим пуканките им вкъщи? А пък тук да тапнем кебапчета. Не искаш? Добре. От тук ще вземем пуканки, като искаш. Хубави ли са пуканките? Да. Радвам се. Дай една пуканка на тати. А на мама? Дай на майка си една пуканка, ма ни прави номер. Айде да ходим. Като това е толкова близо до София. И е толкова приятно. Айде. Ти си абсолютно права, трябва по-често да идваме. Да. Виж тук колко е шалето. Боровец. Спамборово Боровец. Супер близко е. Ей тук в този ресторант ще седнем да видим нещо боб. С наденички. В хижата. Да хапнем в хижата леко направо. Ама да се обсъждаме, сега ще разгледаме. Какво става? Тия седнаха там вече нашите. Интересно. Една кола. Я. То е много човешко направено. Приятно. Тел съм ви бобче. Това е готино. Тортичка после. Картофки, кебабчета, салатка, хлебче. Всичко си имате. Хижа е леко. Готови ли сте? Да. Приятно тапкане. Благодаря ти. Хубаво ли е кебабчето? Да, те. Не ще ли си повече? Тя да се качиш, браво. На лифта. Дай усмивка на майка си, бе. Тати, майка ти да снима, дай една усмивка. Снимай го тъй по-размечтано, защото не иска за усмивка. Ето го, усмихва се. Виждам усмивката. Видях усмивката. Виждам усмивката. Ха-ха-ха. С тия пуканки, дето е ял, кой знае колко неща има по зъбките. Айде, усмивка. Прибери езика. Страхотен тип. Слънчево дете. Айде тук, зеле! Малко и майонеза! Той има камък отпред. Я. То да стъпиш на камъка, да те изравни до нула. Ай, стъпвай, тати. Да. Стъпвай, тати. Така. Я сега се облегни с гръбче. Ето. 86. Не мърдаме. Да, толкова. Виж това е сноуборд. Сноуборд пейка. Айде с ходим, че тук е много студено. Айде. Пича седна на сноуборд пейката. Може една пуканка.
Това е камера. В кабинката. Харесваше? Цъкаш си. Само че трябва да освободим, че да може и други хора да идват да се смеят с нея. Ай, готови ли сме? Раз, два, три. Добре, приключихме с разходката. Всички доволни и щастливи ли са? Щастлив ли си, Арци? Искам Так, луната. искаш до луната разходка? Да. Как ще стане това, синко? Още ли може? Още няма... Още няма такива туристически полети до луната, да знаеш. Искам по луната. Ти да нямаш предвид планината, бе. А? Планината. Аз мисля, че луната каза.